1700 полицаи и жандармеристи охраняват футболната среща между отборите на Левски и ЦСКА тази вечер. Спазва ли се новоприятият закон за футболното хулиганство по време на традиционното българско дерби, ще научим от Канарача. Стадионът отвори врати за публиката още в 17 часа. Според новия закон за футболното хулиганство, за първи път привържениците и на двата отбора минаваха на тройна проверка през 20 специално изградени КПП-та на всички 19 отворени входа на стадиона. Всички билети минаваха през специална ултравиолетова лампа. На стадиона не се допускаха зрители, които носят опасни предмети и пиратки, както и фенове в нетрезво състояние. По искане на ръководствата на националния стадион и на отбора домакин, охраната спря зрителите с бутилки с минерална вода. Според новия закон, няколко право да употребявате на цензурни думи, ще успеете ли да овладеете емоцията си? Не виждам какъв проблем да сте. Смятам, че ще употребявате. Да? Не е ли такъв език, който ви обихте могъл да се лишите? Мама. А ви любими? Мисълта ми е любима израз. Не за предлага. Отиваме, както казах на чарка да се кръстим, отиваме емоционално да се подкрепим на мнение от Бог. Аз няма да може ки една чумача на сезона. До 17 часа имаше предварителна проверка на стадиона с полицейски кучета и екипи на ДОТИ. Екипът ни не видя сблъсъци между агитките. Съдържателите на клубове са уточнени подробности след края на дербито, които уточнят безопасността и сигурността на техните фенове. Столични полицейски патрули са излезли по улиците на София за охрана и осигуряване на нормалното движение на пешеходци и автомобили, както и на градския транспорт. За новините, Камерачева, Битви. До момента резултатът е 1-0 за ЦСКА. Обща информация за вечното дерби ще ви учите в спортните новини след малко. Край на мисълта, любопитни новини от света. За първи път, 19 октомври, ще бъде отбелязан като национален ден на бойкот в Съединените щати. Тогава американците са призовани да не купуват никакви стоки, дори тези от първа необходимост. Целта е жените да покажат колко важна е ролята им на купувачи за голямата компания. 80% от всички покупки за стоки в Съединените щати, в това число и тези чрез интернет, са осъществени от жени. В същото време дамите на шефски постове в най-успешните търговски компании са по-малко от 15%. На 19 октомври всяка американка, която е солидарна с тезата, че трябва да има повече жени производители, няма да купува никакви стоки. Призовете, дайте почивка днес на кредитните си карти. Организаторите на протеста вярват, че за 24 часа печалбата на фирмата ще намалее с десетки милиони долари. С бойкота на 19 октомври американките искат да покажат важната си роля в економическия живот на страната. Според темите организаторите, компаниите трябва да намерят начин да се отблагодарят на жените, които работят за тях и най-често купуват продуктите им. Очаква се да бъде бойкота да се превърне в традиция и да надеят и да се присъединят и други държави. Край на мисията още една следващата. Папка е както мама ще ми идете от правата лягаде. Гръцката полиция разби канал за нелегален трафик на български берега. Министърът на отбраната Николай Свинаров ще подпише в среда заповедта за преместването на българския батальон от Кербала до Лондон. Премиерът на Либия заяви пред италианската преса, че в процеса срещу българските медици правото е приложено стриктно, но не каза дали ще бъдат изпълнени присъдите. Така се разделено до 22 часа, когато са късните лъжи. Останете с Кристина Балинска и прогнозите за времето. Плохна вечер.